Гордеем се, че в България има младежи като вас. Възхищавам се на вашето себеотрицание, защото да рискуваш собствения си живот е върховното себеотрицание. Това заяви просветният министър Николай Денков, обръщайки се към учениците, които спасиха част от обитателите на дома за възрастни хора в село Рояк при пожара в сградата на 22 ноември. Постъпката ви е важна крачка към това да направим света ни по-добро място за живеене. Тя е доказателство, че човещината може да спасява буквално и в преносен смисъл, защото всяка добрина помага на другите да почнат и те да правят добрини. Представител на учениците благодари на президента, който също отличи достойната им постъпка. Искаме да ви благодарим с моите приятели за поканата тук. За нас е много голяма чест да бъдем тук сред вас. Пожелаваме ви весели празници и бъдете жив и здрав. Връчените отличия са израз на признателност на цялото ни общество към смелостта и човечността на Октай Шабан, Мерт Гюргелиев, Фуркан Фикретов и Селим Селимов, заяви президентът Румен Радев.